Боянка, хайде да кажеш на мама. Какво искаш да папкаш? Какво да папка, Боянка? Мама ни бабка. А Супинка? Мама ни бабка. Айде Супинка. Мама ни бабка. Добре, ама и Супинка. Не. А китайско? Искаш ли? Китайско. А китайски черни гъбки? Не, китайски гъбки ми. Ами искаш ли оризче? Китайско оризче с зеленчучки. Не. Ами Супинка. Не, Супинка, не. Къде Супинка? Не, мама ни. А гювеч? Искаш ли гювеч? А гювеч? Ами маме, искаш ли? Иска ли царевичка? Не. Сладка царевичка. Ами Боянката иска ли буза? Мамо. Мамо. Има бомбони, но първо Супинка. Първо Супинка, бе, мамо. Моля те. Една Супинка. Една Супинка, маличка. Маличка Супинка. Свинска Супинка. С гъбки. Ох, мамо. Спокойно. Спокойно. Не плачте. Къде са ти сълзичките? Къде са сълзичките на Боянка? Спокойно. Сега, аз ще питаме, я да питаме тати. Той дава ли? Тати дава ли? Тати дава ли бомбони? Дава ли тато бомбони, а? Мамо, тате дава ли бомбони? It's